лев, защото парите там идат от едно и също място. И там видеото много хитро го направи, нали знаеш, винаги те хваля. Когато първо се прави Храчим шефа, Пеевски. Правихме там едно видео и изиграхме един сценарий в Пловдив, че ти имаш данъчна проверка благодарение на това видео. Да, ама хората не знаят, ама аз знам, че данъчната ти проверка беше 2 месеца при той. Защото не знаеш, че аз съм теоретичителката. Жертвата, нали? Сега се приказвам и слушай ма внимателно. Пак ще ти дам шанс. Приятелски, бащински. Аз се надявах, че през този месец, Станиславе, докато си почиваш и с Евелин, викам, дай, може и да му дойде на акъла да се вземе бележка и да изтри видеята или нещо да направи. Да спре. Но ти в последното видео, пак по твоя тарикатски такъв фурнаджийски начин, извъртя за ружа, ушким, ама пирамидата, понци, пак да вмениш на хората, че Евелин и те са измамници, без да си стъпвала на парк. И ти големия патриот и българин, който се грижи за българското, бориш се и те имат за такъв, ти си основен участник в унищожението му. С вменяване. И помниш ли какво ти казах, Станиславе? Не дей закача персонално хората. При политиците, при това, за някакви такива, за войните, но не дей закача. Когато беше направил там за полицая, дето биел децата си, помниш ли какво ти казах? Че мисля, че тая и тя ги би. И ти направи ново видео, което аз бях прав, че и тя ги би. И ти казах, не дей закача персонално хората. Някой ще те слои на място. Но не знаех, че съм аз този човек. Налага се аз да съм, защото ти ме предаде, заложима и съсипваш единственото българско нещо. И човека, който аз вярвам. Евелин Михайлов и неговата организация. Защото те са направили. Егото и вино и тук. За да ти дадат марка, трябва да сплатил 50 000 бутилки. Милиони и половина трябва да сплатил. Или милиони нещо. За да има и марката е перфектна. Книги. 14 години книги издава. Вие кой издадохте тримата? Книги за България, за български царе, за български владетели, за всичко българско. И Станиславе, аз си мислех, че ти ще дойде на акъла по някакъв начин да се извъртиш и да смъкнеш видеята. Сега, дам ти един акъл. Твоя канал, Станиславчо, нищо не носи на YouTube. Той е демонетизиран. Ти не им трябваш. Ти даже само им гориш тока. Дето се казва, гигабайтите им използват. Това с демонетизацията е с една крачка си аут от канал, от платформата. Когато стотици хора, а те са подали вече, в международната, не тук в Търновската, а в българската, централа на YouTube пуснат и заведат дело, което те почти са го завели, дам ти какво да правиш, отваряй си ушите, че YouTube е съучастник за съсипването на един бизнес за милиони, защото YouTube ти дал платформа. И когато имаш право да съдиш пуснеш жалба там в международната централа, не в България, там. А те натам са насочили. И сега в момента в Варненската прокуратура вече има дело от международни съдилища. Какво се случва с парка, той дед го направиха те с EV. Но аз говоря за теб, Станислав. Записвай сега какво приканвам. Когато ти махнеш видеята, Станиславчо, може и да ти се размине за канала. Но когато стотици хора пуснат жалба, обща, за десетки милиони, и ще съдят платформата YouTube заради това, че е дал на Станислав Цанов трибуна да съсипе един бизнес, какво ще стане с канала, ще според тебе, Станислав? Къде ще отиде Станислав Цанов? Напред и нагоре. Хоп, като Чебанистан. Няма го. Ставаш сутринта и Станислав го няма. Съвет! Ти направи какво ти искаш. Знам, че си натес. Но знам, че си хитрец. И че можеш да измислиш нещо. Да замажеш положението. Дам ти акъл.
През това време, когато хората разбраха, че ние вече не сме приятели, не можеш да си познаеш, представиш колко хора ми се обадиха. За пари давани. За едни имоти, дето си купил, дече ми. Има снимката там, най-вероятно. Бат Кириле, заповядай, що е твоя снимка, що благодарение на теб си купих тази къща. Помниш ли я, Станислав? Но сигурно стол на Симотека и на Любо Жечев, на Симотека най-вече. Картината там. Да се гледате двамата, защото сте като любени гугутки, работите заедно. За тези неща, дали си взел пари или не си взел, има ли дали, мен не ме интересува. Но ми се обадиха и едни момичета, които аз в първия момент, те се бяха обадили на Евелин и се свързахме и говорих с тях. Отваряй си ушите сега, какво ще кажа. Аз ще го кажа кодирано. Да се сетиш. Единия го белязах, другия ще го вкарам в затвора. При тебе се чудя дали да направя да те сам да излезеш от къщи. Полковника видя, какво направих с него. Не знаеш, съм способен. Не заплаха. Там ти малко да си помислиш. Те момичета казаха едни неща, показаха едни неща, които аз в първия момент, като казаха, не повярвах. Но се сетих. Помниш ли, имаше едно, казахте, че има едно момиче, дето тренира. При мен е като мъж, какви ти ги харесваш, такива здрави спортистки. И че ти е фенка. И дадох телефона. Ти го дадох. И след 3-4 дена аз викам, какво стана на моето момиче? Обадили са твоя идол. Тя е казва, не ме такова занимава с този човек. Викам, що бе, какво става? Ба ти знаеш какво ме кара да прави? Ба какво те кара да прави? Няма да кажам какво се е кара да прави. Они там интернетно, не. Снимки, мимки, такива неща. Аз като ми казаха тези момичета, се сетих за нея. Викам, чакай, тя може би и права. Та, сега. Ще се окаже, че ти, Станиславе, от тези неща, които видя правиш ти, борейки се за доброто, може би, казвам, може би, някои неща може ти харесват и на теб. Например, ти правиш видеа за марихуаната, да се легализира, да не се легализира. За наркодилъри, продават канабиси, марихуани. Не. Бориш се. Уж се бориш, уж не се бориш. Ти си по средата, журналист страшен. Прави се порното. Мисли, какво прикам? Как? Има видеа, ти си го пускал, които казват, че младите хора е много добре да мастурбират. Правя си видеа за садомазно. Станислав. Тия момичета могат да дойдат с лицата си, Станиславе. С лицата си, не с маските. И да знаете ни чатове. Оказа се, после като се сещам сега вече нещата, че Алексей Петров каза, тук имаме едни чатове за едни машини, но и други чатове. Той говорил за тези чатове, дето той момиче иска да ми покаже. Тя ми ги показали, аз ги видях. И за едни снимки. Много са хубави. Дали да ги направя, ги видят всички? Ти какво ще кажеш? Станислав. Господин Цанов. Бореца. Доброто е заразно. Не даряйте повече. Нека дарят повече, къде ги даш? Предлагам ти, помисли си, Станислав, бащински, приятелски. Направи нещо по въпроса. И си спаси задника. С канала, видеята. Помисли малко. Съвет ти дам. Полковника ще е като детска играчка при теб. Повярвай ми. Голям майтап ще падне. Голям майтап. Бореца за всичко, което се бори
така. Но се окаже, че на него му харесват те са. И могат да се покажат. И с лицата, не с маски. Няма какво да кажем тогава. И те могат, то ги има. Има ги, аз ги видях. Значи, ако не... Това е моят съвет към теб, Станиславе. Съвет казвам. Господин Самов. Куче, което му е залаяло. А особено, Чубана какво каза, Веско? Че те не знаят какво значи ама да сегнат на чест и на семейство. Моята чест и моето семейство не трябваше да ги пипате. А българското, което вие съсипахте, което вие нищо не сте направили, и вие хора вярвате на Симотека, престъпника, на Цанов, ако се наложиш и покаем кафе, на Любо Жечев, който на полиграфа отидох и му доказах, че аз не лъжа, а той ме обвиняваш поне в 10 видеа, че съм взел пари от герберите. Така правят и с исторически парк. А тия хайдути, които пред вас се карат, крадците, истинските, те им плащат на тези стримата. Пеевски, Доган, Боко, Моко, Прокопиевци. Вие гледате цирк и храчите Ивелин Михайлов и неговата организация, която е направила български исторически парк. Без 1 лев държавни средства. И вие слушате тези тримата. Тези хубостици. Тримата. А не вярвате на мен. Съм семейство, дядо, внучета. С единствения, който говори за младите в България. Който е против те всичките неща, които Станислав постоянно. Ти примерно показа Мелиса и Тишо 3-4 пъти, бе. Тротинетки, мрутинетки, какво ли не показа? Порнозвезди, морнозвезди, страшно чудо научи децата на България. Цанов, бореца. Оказва се, че не е такъв борец, но аз все още бащински ти го казвам. Помисли си. Помисли си, какво ще направиш. Имаш вариант, давам ти шанс.